Националният отбор по математика на България с 6 медала от Международната олимпиада. С 5 сребърни и 1 бронзово отличие се завърнаха учениците от Софийската математическа гимназия, частната математическа в София и природо-математическата в Бургас. А представянето на отбора го извежда в топ 20 в света. С призьорите след завръщането им от Великобритания разговаря Ива Милорадова. Освен с 6 медала и отлично представяне във Великобритания, Евгений, Иво, Кьонг, Борислав, Кристиян и Крис се завръщат в България и с любима задача от световното по математика. Това е задачата, която е в основата на доброто представяне на българския отбор, тъй като много други държави намериха за трудна. И трябва да се докаже, че 4 точки, P1, Q1, PIQ, лежат на една окръжност. Това най-много ми харесва в математиката, че всъщност това не е нищо повече от просто малко човек да се замисли, да вложи малко въображение и всъщност му се отварят много нови идеи. Третата задача, т.е. шеста в цялата тема, по принцип беше най-трудната в темата, но понеже геометрия и аз харесвам геометрията, като я видях се зарадвах. Еми отборът според мен е най-силен на геометрия и след това комбинаторика и теория на числата може би горе-долу по-равно. Имало е моменти, в които не са ми се решавали задачи, които си казвам, сега няма да решавам задачи. Един месец пилно, защото съм бил много товарен по късите задания, обаче някакъв момент се почва да ме съхбат ръцете и винаги се стига до това да отворя някой сборник да си решавам нещо. А държат ли те да им помагаш по математика? Ми решавам контролни редовно, така че да. Някой път срещу шоколад, някой път срещу нещо друго. За да бъдат българските ученици в първите 20 отбора в света и номер 4 в Европа. Заслуги имат както учителите им по математика, така и екипът, който подготвя националният отбор. Всички имат интерес към математика, да се проявили този интерес много като още като ученици в началния курс в основното училище и те системно се занимават години наред. За тях това наистина е приятно, любопитно, все едно, че решават пъзъл, все едно, че решават кръстословица. Те с удоволствие отделят много време за това. Те отделят по 6 до 8 часа на ден в решаване на задачи. Това е защото те имат желание да предизвикат себе си във всеки един момент. Това да имаш сребърен медал на международна олимпиада е съизмеримо с това в някакъв смисъл да ти приемат в един престижен университет в Щатите. Международната олимпиада е единствена по рода си и всъщност е еквивалент на световно първенство по математика. Сред над 600-те деца от 112 страни, които се явяват, българчетата са сред най-добрите по геометрия и редовно са сред призьорите.